И здравейте, хора! Не съм нов ютубър, макар да виждате, че имам едно клипче. Имам един друг профил, казвам се Християн. Канала ми се казва Християн, този, който говоря, че не са ми първите видеоклипчета. Това ми е нов канал. Днеска го направих. И този канал ще... И днес ще играем... Но се бързила. Този канал ще се казва Мазни топки. И да. Здрасти. Колко че смисъл. Първи сезон. Няма ли отваряме 9 плюс пак? Какво е трудно? Дахи, няма да е. Айде, 9-8 клюба ли? 9-8 гафен. Ако ми зле някакъв си 9-9. Добре, по-добре. Айде. Окей. Кристиано Роналдо най-добре. Да. Но може да изберем някакъв друг. Джейми Варди. Информ! Той икона като си. Сега я видим той какво ще даде. Информ Халанд ми даде. Контрол 24. Контрол вече издател. Ого, бих го с едно. То направо съм го спукал. За сега поне и аз знам още един контрол. И пак го бих. Той за сега може да си една точка, защото двора ми е прекрасен. Так. Разбирам аз. 9-7. О, май, спукал го. То няма нито една точка. Добре, само се хвалиш. Нищо ли? Хората да чуят така се радваш. Да, защото не бих. Той има, аз буквално съм. Колко точки? 7. А то е 0. И продължаваш да се хвалиш. Тук ще го загубя. Дай го карат там. Добре. Плюс 2. Айде, Силви, отбора ми е 186. Най-големия ми драфт е тук е 186. Ще се сбогувам след този отбор. Чао. И само да се отваря уния пакчета. Сто 87 го направих. Рекорд имам. Отворих 9. И 6 лева останах. От 8 нещо си плюс пак до 9-1 ми даде Ван Дайк. Този от 7-8 до 8-6. Окей. Плеер пик 7-7 до 8-2. Искам да отворя пак. Ти ще отвориш. Хора, ще отваряме сега. 9-4 плюс пак. Аре. След малко ще отварям. Сега отваряме 9-4 плюс пак. Защо не искаш да взема? Ами... Икона. Май. Не. Да, икона. Ама не е айка момец. Мале, не е Марадона, нали? Марадона буквално. Правим айкон, Правим айкън Марадона, обаче само правим айкън да ти... Може само правим айкъна да ти даде, защото... Последния заедно да отваря го. 1, 2, 3. Аз как... Пак икона. Пак икона. Какво? Айкън момец, бакън момец. Бразил! Не. Кам. Кам. Кафу 9-4. Хорошо, бе. И сега продължаваме. Едно, две, три. Гледате ли?
Гледат ли светофара? Не... Шейф шифтер, брат. 9-8 канте! What the fuck? Мале. Мале, какви хубави пакваме без Божо. Перфект. Май. О, майко! Канте е на първо място, Марадона на трето. На второ ми е Кулибали. Брат, толкова ще го спукам. Аз по време на грантове ги спочих тези пак. Искаш ли да знаеш откъде ми дадат такива пакове? Буквално преди играех Фатал и ми ги дава някакви, ама силни. А тук си играеш отбора срещу някакви си хора. И аз играм нали най-трудно. Това не е обича ми отбора, защото пакнах по-силно. Спука го, добре, спечелих. Така. И спечелих спешъл пак. Роналдо. И сега Канте. И Марадона. Мале, до 9-1 е. Едно. Отваряй го. Добре. И какво ми се пада? 8-9 Хари Кейн взимам. 2 гола от пака. Няма борт, няма локаут, няма нищо. И пак няма локаут, няма борт. Егачите кутиите. И Чакай, ще се забавиш в против. няма локаут, няма борт. Егачите кутията. Сега да дай Defending Brown. Роналдо 9-9 е пукало, брат. Какво пак на Роналдо 9? А Роналдо 9-9, брат, че има какво пак. Верно ли е сто? Брат, той има нуери. Колата 9-7, където има 100 Defending. Аз ще го изключа сега. Колко вече? Колко вече? 7 минути, сега ще са 8. Ще бъде хубаво. Дали си пуснем камерата, да видят хората паковете. Брат, ти още не може да повярва за Марадона. Брат, не може да се пара локал, защото, нали знаеш, Марадона почина. Не може да се пара. Само прави майка не може да се пара. Значи айка момент никога не Никога. Не може никой да го пакне. Само ако преди бил жив Марадона и някой го е пакнал и сега е умрял, пак ще си го е запазил и ще си го има. Както му дадоха след като беше умрял, никой няма да играе. Защото ако не си е Тя не се и продава, да. Не мисля, че пък сме айка момент с Марадона. Те да ще кажеш, че не може нали истински айка момент. Аз пакнах айка момент с Марадона. Аз пакнах айка момент, обаче Роберто Карлош беше Бразил. Надявахме се на Кампеле 9-9, ама хора, след ето този драфт и да ми даде паковете и да ги отворя, ще спирам клипа, да си знаете.
Този... Не. Телефонът ми е мой профил, значи си го качил Християн. Не мога да си направя втори профил. Окей, си го кача в моя си профил, тъй че... Да ми лайкнеш клиповете. Защото много направо съм видел клиповете и не си ги харесал. Никой се слушали? Да, госпожата ми каза, че много внимавам в чая. Ти в части не къде ще? Аз за бъс? Ще видя, видя дали е свободен, такова мога да кажа. Какво викаш? Вие си гледате телефон. Аз назад съм го изключил вече. Аз това не играя по него. Ама айде ма се оглеждайте за коли. Добре. Айде. Къде е Зоди? Гледай за коли. Знам! Ходи поне за тъмното ми да чуя. Ето Станчо боксера. Станчо боксера. Сега ще я да това беше една картонка, дето вчера видях. Къде бе? Не знам дали с телефон дойде. Бе, не знам, брат. Вчера видя, че ги няма. Си е помислил, че сме го прецакали. Аз му казах, защо, ама тази причина няма да кажа. О, мага! Какво бе? Хен, брат. Взимай хен. Мага, брат! Дай да го тук. Али ще го такова. Ако е онлайн, какви пакове ще дава? Пробвал ли си? Ами аз не съм пробвал честичка. Майто иска и не е такива работи. И в 23-ката го иска, а в 22-ката. Май. Ето има бис икона, брат. Той пак ме бие, аз ще загубя. На онлайн ли? Не. Не на онлайн, нали иска имейли такива работи. Откъде да знам, бе, брат? Питаш някакви въпроси, дето за първи път ги чувам. Къде ще седем? Никъде. Защото всички се прибираме. Браги, защото ме пребукала. И ти не видиш ли, че са зад нас? Ало? Той за не взима обратно. Ами хора, ще спирам клипа. Да си знаете. Аз съм казал, че съм звъняла. Ай, чао.